Мечтите си е устремена, тя е винаги за смена. Познание по всичко най-богата, отличничка е тя призната. На книгата е твърда отворита, замислена за идните си дни. И нищо, че е малко свита, стреми се тя към нови висини. Грамота се дава на Катерина за най-дълъг престой в класната стая. Важна и модерна дама с шантичка на рамо. Маникюрът е нейното хоби, но на училище тя рядко ходи. Съмнение обаче няма, че нашата Кристи, вече голяма, дела велики ще извърши, че светът ще се разтърси. Грамота се дава на Кристин, за маникюрист на 2013 година. С усмивка на лицето омайва всички ни момчето. От малък той решава на футбола да се отдава. С спорта той не спира, до школото често не опира. Нашият симпатяга за национална стяга. Футболистът на класа ще извърши чудеса, прилежен и спокоен, за обича достоен. Грамота се дава на Християна футболист на годината. Той явява и класата си продължава. Нашият хубавец по отсъствие той е спец. С усмивката си блага, готов е на всеки да помага. Зато и приятелите го обичат и люси го наричат. Грамота се дава на Люсиен, за най-тихия и отсъстващ класур. Модерна на гражданска организация. Тиха, скромна и добра, но по отсъствие тя права. Чакаме я на изпитване с надежда, а тя училището не поглежда. Животът ще е нейният учител, приятел и вдъхновител. Грамота се дава на Миглена за изключително постоянство в дядството. Умна, мила и красива, но за качествен става дива. Този темперамент знам, ще постигне тя успех голям. На класа проблемите решава с замах и от трудностите не я е страх. По всичко има мнение, работи с вдъхновение. До Италия ежедневно тя търсира и в градска тя набързо се прибира.
Грамотата дава на младите веднага да се мотивира и върнат. Нашите пешо изведнъж се превърнат в най-големия ни мъж. Развлечението се много не заляга, но по плодорите му прилягат. На лицето зрейнала усмивка, той воюва с вас без почивка. И вижте го дори час, а после смеете за глас. Грамота се дава на Петър, за най-забавния англо-говорящ гласът. Очарована грамотана бърза рейс за тя да хване. Без голямо вдъхновение на откласната получи съобщение. Слуша, пише, спори и не спира да говори. Сега в училището е редовна и никога не е виновна. Грамотата дава на Теодора за най-дълго пребиваване в перона. Нашата дама е безспорно, на кафе и тя редовно. Но изпитваш ли я клас да оцениш спори тя на глас? За иската на живота се зарича, че те последно съществува. Грамота се дава на Теодора, за ходене на най-високи топчета.
Образователно училище Христо Ботев като гимназисти. Но сега много от вас са кандидат-висшисти. Приехте мъдростта от вековете да се учи, за да се разбира, за да се съди. Пожелавам ви силна воля, за да промените онова, което може да се променя. Сила и мъдрост, за да промените онова, което по-трудно се променя. Винаги преследвайте мечтите си, защото мечтите не се сбъдват само тогава, когато не се вярва и истински в тях. Не се предавайте, защото много често от загубите се раждат неочаквани победи. Не търсете загадки в живота, защото пътеките са и пътищата за завървене, а не за постигане на крайната цел на всяка цена. Скъпи мои деца, изминахме дълъг път. Заедно преживяхме радости, тревоги, но това всичко ще се забрави. Заедно преживяхме влюбвания и разлюбвания, спорове и други. Всичко това ще се забрави. Ще останат само тези неща, които истински са докоснали нашите сърца. Това бяха моите последни съвети към вас. От тук нататък поемате сами. Помнете, че ако имате нужда от приятел, от по-възрастен, от майка, това съм тук. И не само сега, а за винаги. Пожелавам ви успех на държавните зрелости и много ви обичам и на държава. Добре. Моята латина си. Макар че никой не говори с мен. Сега никой не иска да бъде никаква предишна събудия, да се казва за поредното последния държава. Но сега, ние искаме да останем. Тя ще как за първи път се училищния прак. А сега всичко свършва. Това изпращаме бусла. Така ни трябва нашата класна. Аз му как? Кой е майка ми?
Аз съм ти като майка. Аз идвам се училище. Тази стъпва моя син. Защото те просто тяха да може наистина даже по-добри. Те звучи постоянството и зависимост от системи за себе си. Значи това може сега, когато всички останали живота е системи, научната пътна и цел, а именно и цел, половина пътя. Сега Напред и нагоре.